Здравейте, аз съм Китодар. Как така? Аз съм Деня и тогава. И ние сме каста на Наследникът и днес ще играем на кой е по-вероятно да между нас двамата. Във филма аз играя Виктор, Кито играе Марко и ми е Чичо. Много не се разбираме там, но в истинския живот не е така. Да, не се разбираме заради него, не заради мен. Така е. Ако трябва да съм напълно честен и искрен, трябва да ти кажа, че според мен ти имаш необходимите умения да спечелиш битка. Абсолютно допускам, че е така. Актьор си от сме си изключително говорили, че време. в продължението, което ще направим, Точно така, обявихме го предварително. тръгва по пътя на Виктор и по пътя Коли и Беси зловещо. Еми то ние си имаме българска поговорка, каквото Сабя покаже. Да. Както се е пропил с бира основно, Директно. така изведнъж, като има силна мотивация да спаси племенника си от нечестивците, които са го нападнали, и по пътя просто Коли и Беси. Съгласен. Аз ви казвам, просто съм искрен. Кито има 3 деца, които съм се запознал в различни етапи от продукцията. Не мога да са 3. Сигурен ли си? Поне аз не се сещам за третото, а и може би не трябва да казваме, че има 3. 2 със сигурност това. 2 гарантирани. Третата се представя. Така, третото Аз съм бъдеще. третото, нали съм Да, ти той ми е племенник. третия си. Но има 2 деца и с двете съм се запознал, но нямаше нищо общо едното с другото, смисъл като начин на запознанство. Така. Синът Даже участваше, дъщеря ми да. дойде На на първия снимките снимачен ден почти. и единствен за мен. Да, и синът ти пристигна, той беше статист. Сина ми участва в него. Да, той беше статист в една от сцените и пристига и е като, значи баща ми има роля, аз нямам, така ли? Аз си казвам, така стана. Това е. Според мен нито един от нас. Но ако отговарям от името на героя, Виктор, ще кажа себе си, защото в крайна сметка Виктор си тръгна по неговия път и заряза Чичо си, въпреки че Чичо му искаше да му помогне. Аз тук бих сложил моя персонаж, не за друго, ами теоретично можем да допуснем, че той е предал брат си. Или по-скоро, че не се е постарал да му помогне до край, което е, да кажем, че можем да го кажем като леко предателство. Както ще видите и във филма, Виктор бърка постоянно. Всяко едно негово решение е грешно. Оставям нещата така. Да! Къде ме сложи мене? Абсолютно, той мрънка без да си отваря устата. Той е С поглед. недоволен човек, който нищо не му е уж наред, а в същото тръгва от комфорта на това, че всичко му е наред, за да си блъска главата с глупости. Аз ще кажа Кито, защото такъв шамар ми изши на една от сцените. Това не е мрънка. Не е мрънкане, но аз съм мрънкал по... Окей. Прав си. Не е мрънкане. Не съм го чувал, но като знам аз как пея, няма как да не е той. Това е лесно. Аз много сам съм си танцувал много и много обичам. Не съм виждал как той танцува, така че нямам идея всъщност. Много е странно да отговориш на въпрос, на които не знаеш другия какво точно. Може по предположение. На мен ми изглежда, че ще имаш много яки танцове. Аз много обичах да танцувам, наистина. Да, На времето това е, танцувах че- брейк, хип-хоп си танцувам и до ден днешен. Ами според мен нито един от двамата персонажа не са такива. То е проблем, защото той Виктор се доверява на всеки втори срещнат. Да, ма не го нарушава, така че няма как да е той. Пък Чичо му... Чичо му дойдоха, заплашиха го и веднага изкокари. Теоретично е възможно Чичо му да направи компромис в името на някакъв по-голям план, въз основа на опита си, така че да кажем, че Марко е възможно да наруши договореност, особено с някой от фамилиите. Пък аз искам Кито да участва във втория филм, така че ще кажа себе си. За да не участва той. Според мен Според мен и двамата си отговарят много точно на образа. Аз ще сложа и двамата. Пак казвам, добре. от самото начало обикновено всеки персонаж отговаря до някъде и на личността на актьора, поне в някакви моменти. Това беше нашето кой е по-вероятно да. Вие не забравяйте да гледате Наследникът само единствено в кината и продължаваме. Много добре. Човек преживял много. 1, 2, 3.
Мисля, че нямах трудно нещо. Спомням се, че всъщност на някои от четенията обсъждахме това, че Чичото хем е строг и леко грубоват, хем от друга страна много обича племенника си и да кажем, че това от някаква форма си е предизвикателство. Хем да покажеш, че обичаш някого в един филм, хем да си много груб към същия този човек, към когото изпитваш тази любов. Аз смятам, че всеки творец има общо с героите си, независимо дали творец е режисьор, актьор, художник, писател. Така че всеки един персонаж минава в крайна сметка през твореца. Може би все пак и това е важен момент изцяло и за филма, според мен, и за персонажа на Дени. Това е когато Чичото се опитва да спре Виктор, защото знае какво горе-долу го очаква. Но Виктор, тъй като е младо момче, решава, че познава света по-добре от Чичо си и съответно напуска. Всъщност какъв беше въпросът? И това ми е любимата част от сцената. Благодаря. Аз не съм гледал филма, но това, което бих посъветвал човек, който не е гледал филма да го гледа, е, че аз участвам в него. Ще кажа малко по-широко моето мнение. Дени и Ани много се постараха за самия филм и доколкото сега преди малко разбрах от Дени за историята около филма. Има книга. Те вкараха много усилия в това нещо. Усилието обикновено се отплаща по един или по друг начин. Аз се надявам да се отплати на двамата по най-добрия начин възможен. Наистина го пожелавам от сърце. Смятам, че си заслужава. Това е дебют на Дени, а пък той наистина вкара много усилие, много мисъл. През това нещо, което много силно впечатление ми прави, че не е надут човек и се вслушва в мнението на всички участници във филма. И смятам, че това може да доведе до добър продукт. Принципно продукт за изкуство не е много хубаво да се казва, но не е и невярно, така че много се надявам неговия продукт да стане качествен и наистина да бъде гледан от много хора. Жанър е фентази и трилър даже, така че хората, които обичат фентази и трилър, би трябвало да могат да се насладят, но много искрено се надявам да е така. Заедно с теб ще видите сцената, в която ти удриш на Дени Шамар. Супер. Следникът е, може би, един от първите, не съм сигурен дали е първия, съмнявам се в това, но при всички случаи един от първите фентази трилъри в България. Преди това, може би, има експерименти, има и някакви подобни проекти, затова не мога да кажа, че е първия, но това е много любопитно. В България има нужда киното да се развива в различни посоки, включително и в жанрово кино. Ако Дени и Ани успеят, това ще е едно добро начало. Убеден съм в това. Трябва да има място за всякакви жанрове и трябва нещо пожелание лично от мен, което си го мислих преди да вляза тук, наистина пожелание към Дени и към Ани да не се отказват, защото те наистина вкараха много усилия и много желания в този цялостен проект. Мисля, че аз не мога да се сетя, но да кажем, че имаше около 3 дубла. Разчитам на Дени да ми помага в спомените ми. В някои от дублите шамара си беше почти истински. Гледайте филмът "Наследника" по кината съвсем скоро с мое участие в персонажа на Марко. Знам, че не сме си особено симпатични. Но все пак брат ти е виновен за това, че сме семейство. Той, ти няма как да имаш семейство. Ще се наложи Виктор да замине за малко. 80-годишната Соня и 19-годишният ти внук Николай са намерени мъртви. Причина за смъртта? Първоначалната оценка е остра кръвозагуба в резултат на прободни рани във врата. И двете жертви. За мен ще е чест най-накрая да се запознаем. Ще се радвам да ти разкажа повече за нашето семейство и твоя семейен дълг на живо. Искрено твой дядо. Имаш изгубен дядо. Аз нямам дядо. Имаш страхотни дарения, брат. Здравей, Виктор. Толкова много години чакам да се запознаем. Но важното е, че сега си тук. И родът Мордем ще просъществува. Една капка кръв от твоята там долу на листа и ще мога да ти разкажа всичко. Ние сме древен род, аристократичен, но ще приключи, ако ти не поемеш задълженията си. Сега поне ще си потребен за нещо.
Еволюцията ни се дължи на болезнени преживявания. Те са проверка за вашата хладнокръвност, осъзнатост, съобразителност и прецизност. Който се умее да запази вярата, волята и силата си, непокътнати ще стигне до финала на игрите. Напомням ви, кръвта на първия е на привършване. За това ни трябва наследник. В вените на Виктор тече кръвта на първия. Колко неуспешни опити искаш да направим, преди да затрия всички родове? Тишина! Виктор Мордем, според реда на ордена, ви осъждам